Book 2 49 Спорт Занимаваш ли се със спорт? Да, аз трябва да се движа. Ходя в един спортен клуб. Ние играем футбол. Понякога плуваме. Или караме велосипед, колело. В нашия град има футболен стадион. Има също басейн с сауна. Има и голф игрище. Какво има по телевизията? Тъкмо дават футболен матч. Немският отбор играе срещу английския. Кой печели? Нямам представа. В момента резултатът е равен. Съдията е от Белгия. Сега бият дуспа. Гол! 1-0.